Ти пиеш вода неправилно, това бавно разрушава здравето ти. Тези обикновени грешки, когато пиеш вода, ти създават проблеми. Ако сложиш лайк и напишеш нещо в коментари, това ще ме стимулира да продължавам да правя качествени и полезни видеа за вас. Благодаря за подкрепата. Грешка номер 1. Пиеш студена вода, тя ти се струва освежаваща, но в действителност забавя храносмилането. Грешка номер 2. Когато преглъщаш водата прекалено бързо, организмът ти не успява да я усвои. В резултат тежест и натоварване за бъбреците. Грешка номер 3. Пиеш вода по време на хранене. Водата разтваря храносмилателния сок, по този начин възпира храносмилането. Резултат – подуткорем, киселини, лошо усвояване на витамините. Грешка 4. Не пиеш вода преди сън. Организмът ти не може да се пречисти и ти се събуждаш уморен. Грешка номер 5. Пиеш недостатъчно вода. Правилото за 8 чаши на ден е мит. Това за някой е много, а за някой е малко. При липса на вода се обезводняваме. При изобилие на вода бъбреците ни страдат. Последвай ме за още полезни видеа.